Това е темата за генериране на статични данни в информационната система Инфостат на Националния статистически институт, която е част от цикъла лекции «Данните в историята на неправителствените организации», които пък са част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Националния статистически институт осигурява достъп до своите данни по 4 различни начина. В тази тема ще бъде показано как се работи с информационната система Инфостат и то как се генерират статични данни в тази информационна система. За целта най-напред отваряме сайта на Националния статистически институт, след което избираме секцията «Статистически данни», след което избираме ето тук за данни от предходни години използвайте информационната система Инфостат. След като влезем в тази информационна система, избираме област, нека за пример да изберем демографска и социална статистика, след което в тази област имаме различни теми и подтеми, и можем да изберем случая, пример, с подтема раждаемост. След което достигаме до конкретните индикатори и тук може да си изберем някои от тези индикатори. Например, можем да изберем раждания по пол, местоживеене, статистически райони, области, тип на раждането, като имаме брачни и извънбрачни раждания. След като изберем индикатора, влизаме в екрана, в който стават настройките. И тъй като за да са статични данни, ние трябва да имаме всички единици, но за фиксирано време, най-напред да изберем единиците. В случая единиците могат да са различни, могат да са областите, но могат да са районите, а могат и да са зоните. И избора става на нива, като най-напред избираме нивото. Ако избера ниво 2 и дам Enter от клавиатурата, ще получа двете зони и мога да избера двете зони. Ако избера ниво 3, ще получа 6 района, мога да ги избера тях. Ако избера ниво 4, тогава ще получа 28-те области, мога да ги избера тях. Тези данни тук са до ниво област, но ако има данни на равнище община, тогава ще има съответно и възможност за пето ниво и чрез избор на пето ниво пък ще мога да избера общините. В случая оставаме на ниво 4, като с едно кликване отпред маркирам всички 28 области едновременно. След което имаме признаците. Признаците са свързани с това дали раждането е брачно и извънбрачно. Тук също мога да избера и трите. Общия брой на ражданията, броя на брачните, броя на извънбрачните раждани. Другия признак това е местоживеене, градове, села и общо. Също с едно кликване мога да ги избера и трите. И накрая пола също имаме възможност да изберем. Може да изберем отделен пол, може да изберем всички. И за да бъдат статични данни, трябва да фиксираме времето. В случая ще фиксирам последната година данни за 2021, тъй като 2022 година още не е изтекла и съответно за нея няма как да има данни. След като направя тези избори, избирам заяви. И след това виждам как изглежда резултат. Този резултат не прилича съвсем на желаната от нас структура на статични данни, тъй като за да бъдат данните статични,
трябва по редове да са единиците, в случая трябва по редове да са областите, а по колони да са признаците. Виждаме обаче, че тук по редове имаме и част от признаците, именно дали раждането е брачно или извънбрачно, също е по редове, а не е по колони. Това лесно може да се промени, тъй като в тази информационна система Инфостат, Националният статистически институт ни дава възможност, освен да правим избор какво да включим и какво да не включим, ни дава възможност да променим структурата на таблицата и това става като изберем промени изгледа. Това, което трябва да направим е, че трябва да преместим всичко в дясно. Единствено, това, което е написано тук като NUTS, което са областите, само те да останат в ляво. Така че аз ще избера времевата разбивка и с бутона ще я преместя в дясно. Ще избера тип на раждане. С бутона ще преместя надясно. И след това ще дам приложи. И ще затворя този допълнителен прозорец. Вече виждаме данните, че изглеждат по начина, по който трябва да изглеждат. По редове са единиците, т.е. областите, а по колони са съответно признаците, които ни интересуват. След като сме си генерирали по този начин тези статични данни, с тях можем да направим три неща. Едното е да генерираме графика, второто е да генерираме картограма и третото е да изтеглим данните в файл. Сега, най-напред, как се генерира графика? Просто избираме генерирай графика и избираме вида на графиката. Каква точно графика желаем? Може да изберем линейна, може да изберем стълбовидна, може да изберем колонна. Аз в случая ще избера третата опция, колонната графика. Ето, появи се тази графика. Като тази графика е интерактивна. Интерактивна означава, че ако аз искам да разбера какво е момента в тази колона, примерно, мога да поставя мишката върху нея и виждаме, че тук става въпрос за област София град, за родените в градовете общо през 2021 година и виждаме, че те са 12710 броя. Съответно, мога така да избирам всяка една колона. Ето, например, област Варна, градовете общо 2021 година, 3526 деца и така нататък. Така че, поставяйки мишката където желая, мога да разбера, да получа информация за тази конкретна колона. По същия начин виждате тук, че когато маркирам част от легендата, тези колони, които се отнасят за този конкретен признак, се оцветяват в по-тъмен цвят, по-плътен цвят, за да се виждат по-ясно. И това е друга страна на същата интерактивност на графиката. Сега, освен графики, може да се генерират и картограми, като тук обаче има една особеност. Ако избера генерирай картограма по области, се получава съобщение, че данните не са подходящи за този вид графика и тя не може да се генерира. Те не са подходящи, защото ние сме направили множествен избор. За да може да генерираме графика, нашия избор не трябва да е множествен, т.е. аз трябва да се върна един ход назад в прозореца за настройки и да там, където са признаците, да избера само една опция. Аз избрах навсякъде трите опции, но това не ми позволява да генерирам картограма. Но ако кажем, че искам само брачни раждания в градовете,
на момичета, т.е. навсякъде оставя само един избор и тогава отново, разбира се, избирам заяви и разбира се, отново трябва да променя изгледа, така че да съответства на желаната структура на статичните данни. Тогава вече мога да генерирам картограма и ето как изглежда картограмата. Тя също е интерактивна, т.е. когато поставя мишката върху някоя област, аз получавам информация за признака, който ме интересува за тази конкретна област. Да кажем, ето в област Търговище, родените в градовете, момичета, брачни раждания са 98, примерно в област София град, родените момичета, брачни раждания са 2867 и така нататък. И накрая, когато съм готов с таблицата, тук отново ще се върна един ход назад и ще избера брачни, извънбрачни, градове в села, момчета, момичета. Отново ще заявя. Отново ще променя изгледа, така че да имам статични данни. Когато съм готов с таблицата, когато съм получил желаните от мен статични данни, мога да ги изтегля. Съответно, мога да ги изтегля в различни формати. Най-популярният, най-често използвания е формата Excel. Ето, ще отворя този файл. Виждате, че тук файл излиза в желаната структура. И ако тук се налага някаква допълнителна обработка, така че той да стане подходящ за работа със специализирани софтуери, то тази преработка обикновено е минимална и отнема много малко време. Така че това беше темата за генериране на статични данни в информационната система Инфостат на Националния статистически институт. Благодаря за вниманието.